Здравейте, аз съм Георги Милков. Предаването Светът и ние днес започва с най-интересното от световната хроника, подготвено от нашите международни редактори. До края на годината компанията Pfizer ще успее да произведе половината от дозите, обявени преди седмици. Ваксините ще се произвеждат на два места в света. Едното от тях е белгийския град Пюрс. Компанията имаше намерение да произведе до 100 милиона дози до края на декември, но заради проблеми с доставките на суровини ще намалят производството на половина. Въпреки това, от компанията уверяват, че до края на следващата година ще могат да произведат планираните над милиард дози от ваксината. Над 1 милион и половина са вече смъртните случаи от COVID-19 в света. Съединените щати отчетоха нов рекорд на заразените. Избраният за американски президент Джо Байден заяви, че през първите 100 дни на управлението му ще призова всички американци да носят маски. Заради скок на смъртните случаи, Италия ще посрещне празниците с строги мерки срещу COVID. Ограничения за Коледа и Нова година ще има също в Испания и Франция. Сърбия също обмисля затягане на мерките. Германски водолази откриха кодираща машина Енигма от Втората световна война. Те събирали изоставени рибарски мрежи в Балтийско море, когато попаднали на ценната находка. В света са останали няколко бройки на Енигма. Машината е използвана от нацистската армия за изпращане на криптирани съобщения в годините на войната. Реакцията на Техеран след убийството на Мохсен Фахризаде, шеф на иранската ядрена програма, и как последните събития в Иранската република биха могли да променят политиката в региона. За това ще си говорим в студиото с анализатора и бивш заместник министър на външните работи Милен Керемечийски. Така, ситуацията в залива, господин Керемечиев, е много динамична, защото в последните минути буквално дойде новина от Кувейт, където външният министър шейх Ахмед Насър Ал-Сабах каза, че има напредък по пробив по урегулиране на кризата с между Катар и другите арабски страни. Той е бойкот от 2017 година, който наложиха на катарците Саудитска Арабия и още три страни. Да, има напредък. Разбира се, нищо повече не се знае, но ситуацията остава напрегната точно заради убийството на Мохсен Фахризаде. Как ще се развият събитията в залива според вас? Всички положения в момента в залива Врикипи, то най-вече на дипломатическата сцена, тъй като става въпрос за едно много сериозно разпределение на картите въз основа на предстоящото влизане в Белия дом на президента Байден, избрания президент Байден. Очаква се той да така последва политиката на президента Обама и разбира се да се опита да смекчи рязките отношения на Съединените щати с Иран. Разбира се, не може да чакаме чудеса, но при всички положения ще се очаква някакъв диалог, който нямаше такъв. Тук Саудитска Арабия започва да нервничи, тъй като вече въз основа на натиска, който беше оказан от президента Тръмп, бяха подписани споразумения за установяване на дипломатически отношения между Саудитска Арабия и между Обединените арабски емирства и Саудитска Арабия Бахрейн. Обединените арабски емирства и Израел, Бахрейн и Израел, Судан и Израел. Така че се видя, че има определено създаване на фронт, така да се каже, срещу Иран. След вече влизането на президента Байден в Белия дом, вече се очаква Иран да започне да така набира сила в региона, а като един от основните негови поддръжници в залива, разбира се, е Катар. Катар, отварям една скоба, всъщност беше и сериозен поддръжник на кампанията на президента Байден. Те сериозно лобираха през своята мрежа срещу кампанията на президента Тръмп. Така че при всички положения на Саудитска Арабия им трябва все повече един съюзник, какъвто е Катар, на тази сцена, който има вече добри отношения с Съединените щати, отколкото да продължи този разрив между тях. Добре, това е интересна тема, която може би трябва да продължим да анализираме, но тъй като получихме едно комюнике от посолството на Техеран в София, в което се казва, че разбира се,
иранското ръководство е запазило своята мъдрост и не е паднало в тази дупка, която са им заложили войнолюбците, силите на злото и така нататък с убийството на Мохсен Фахризаде, но си запазва иранското ръководство правото да отговори по подходящ начин в подходящо време. Как според вас иранците ще отвърнат на това злодеяние? Първо, това е много странно убийство, защото за разлика от убийството на Касем Сулеймани, където много ясно беше оповестено неговото убийство и начина по който той беше ликвидиран, лично президента Тръмп обясни как той беше убит с дронове и от разстояние. Тук даже самите ирански медии дават различна информация, като започне от стрелба с автоматично оръжие през дистанционно контролирана картечницата до взрив на кола. Тоест, самите тези послания, които излизат и тези новини, дава да се разбере, че има мистика около самото убийство, което поставя под съмнение прякото участие на, разбира се, основните заподозряни Израел и Съединените щати. И по-скоро има уклон към революционни опозиционни части, които биха предприели тази атака. Защото в крайна сметка, от една страна, убийството на Фахризаде няма да спре иранската ядрена програма. Един или друг човек не може да спре една програма, която 40 години вече се развива в Иран. Но от друга страна, това убийство е послание. Посланието е, че независимо от това какво смята президента Байден да направи в залива, изобщо да размести, така да се каже, настроенията между Иран и държавите от Персийския залив, в крайна сметка на Иран ще бъде забранявано да достигне до краен резултат в своята ядрена програма по един и друг начин. Тоест ще продължава да има убийства на високопоставени учени, ще се взривяват обекти, които са свързани с иранска ядрена програма. Така че, в крайна сметка, това ще доведе до прякота ангажираност на Израел, която винаги са казвали, че ще направи всичко възможно да няма такава приключване на такава ядрена програма. И интересното е, че назначеният за нов държавен секретар, т.е. това, което обяви господин Байден, Антони Блинкен, всъщност е наистина дипломат от кариерата и добре прият от Европа, но той е добре прият от Израел. Израел се изказаха своето задоволство, че Блинкен ще поеме външната политика на Съединените щати, което показва, че не можем да очакваме рязка промяна на отношението на Съединените щати към Иран. Да, може би някои санкции ще бъдат намалени, но относно иранската програма, за която беше толкова силно пропагандиран от Европейския съюз за икономическо сътрудничество срещу намаляване на опитите в тази сфера, може би няма да се случи, тъй като самите иранци вече не виждат смисъла от продължаването й. Но очевидно динамиката леко се променя, още повече вътрешно-арабската динамика в залива, с тази новина, която имаме от преди минути, че Кувейт е успяла да постигне някакъв напредък в преговорите между Катар и останалите арабски страни. Може би това е формулата, която ще продължи по времето на администрацията на Байден. Да, разбира се, защото когато 2017 година бяха прекъснати дипломатически отношения между Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства, Египет с Катар, всъщност Оман и Кувейт бяха две от държавите, които се въздържаха и не взеха крайни такива решения. Съответно, те в момента се използват като мост за комуникация между саудитските власти и тези в Катар. Отново казвам, че Катар този път заложи много силно на бъдещата кандидатура за президент на господин Байден. И в момента се чувстват по-силни в този конфликт. А на Саудитска Арабия в момента определено им трябва помощ от страна на близки до политиката на Байден. Защото в крайна сметка, ако погледнете, единственият президент, който не е водил реални военни действия, това е президента Тръмп. Президента Байден като вице-президент на Обама беше замесен в военните участия на Съединените щати и в Сирия, и в Либия. Така че не можем да кажем, че изцяло миролюбивата политика на Съединените щати и насочена към икономиката, каквато беше по времето на президента Тръмп, ще продължи по времето на президента Байден. Добре, това вероятно ще бъде много интересен казус да следим как новата администрация на
президента Байден в щатите ще играе с своите партньори и съответно с своите противници в залива. Много ви благодаря за този разговор. Милен Керамичев. Неочаквани сюжети в годината, в която цял свят пази дистанция заради коронавируса. Вижте как Израел и Обединените арабски емирства демонстрираха своето приятелство след дълги години като непримирими противници. Преди дни на националния празник на Обединените арабски емирства, официалният телевизионен канал на държавата излъчи поредица от поздравителни видеоклипове от Израел. От обикновени граждани по улиците и кафенетата на еврейската държава, през депутати до премиера Бенямин Нетаняху. Президентът на Израел дори отправи на арабски традиционния поздрав за Божия благословия, а всички записи започваха с обращението «Приятели» – събитие, доскоро немислимо в региона. Тази седмица в Дубай от Тел-Авив кацна и първия полет на израелската авиокомпания «Израер» с 166 пътници на борда. За осъществяването на полета авиокомпанията е получила разрешение за преминаване на въздушното пространство на Саудитска Арабия, няколко часа преди да излети от летище Бен-Гурион. Това съобщава информационния сайт на емирствата The National News. От информацията става ясно, че това не е инцидентно пътуване заради националния празник на арабската страна и затоплянето на отношенията, а старт на нова услуга с планирани 14 полета седмично. Любопитен факт е, че емирствата издадоха и наредба хотелите вече да предлагат менюта кошер според еврейската традиция, а израелската звезда Елкана Марциано и емиратския художник Уалид Алджасим записаха в дует на два езика песента «Здравей» в електропоп стил, която вече има над 1 100 000 гледания в YouTube. Наблюдатели коментират, че годината на ограничения заради вируса е дала силен аргумент за подписването на споразумението, което веднага даде възможност за общи действия, за да запазят икономиката и туризма в региона. След минути започва пресконференцията на съвместната историческа комисия на България и Република Северна Македония. Можете да я следите наживо на новинарския ни сайт bntnews.bg.